Третата и последна дъска, която ще тествам от Workshop е ето този прекрасен Amplit Soulmate, размер 153 и който тук под мене, може да го видите. Soulmate е ултимативната all-mountain дъска в колекцията на Amplit. Успях да я пробвам на писта и леко извън нея. Предвидена е за средно напреднали към напреднали карачи, със своя среден флекс се държеше еднакво добре както на твърда писта при завиване, така и на необработен терен извън нея. Стори ми се една идея по-мека от Soul и Grail и на по-висока скорост вече не усещах тази стабилност, която имаше при него. Но въпреки това се държеше много по-добре от други средно твърди дъски, с които съм се опитвал да завивам на твърда писта. Единствено не успях да я пробвам на скокове и сайд хитове, където също би трябвало да се държи много добре, с леко задигнатата си опашка, която позволява каране и кацания на Switch. Перфектната дъска за тези, които търсят всичко в едно – паудър, карвинг и скокове. Найс! Тук специални благодарности на Хачо от X-Rescue за тези брутални кантове, дето така ги наточил, че държи много добре тази дъска. Approved!